34. Историята на Лашер. Нека започна от първите моменти, както си ги спомням, без значение какво са ми казали другите после, в този или онзи живот, без значение какво съм видял в сънищата си. Помня, че лежах в леглото до майка си. То беше дълбоко като съндък, резбовано, с закръглени колони и завеси от тъмно-жълто кадифе. Стените бяха с цвета на тавана, много потискащи. Майка ми плачеше. Беше ужасена, слаба, тъмноока и цялата трепереше. Аз сучех от нея и тя беше във властта ми, аз бях по-висок от нея, по-силен, държах я, докато пиех мляко от гърдите й. Знаех коя е тя, че съм бил в нея, и знаех, че животът ѝ е в опасност. Когато ме видеха, тя без съмнение щеше да бъде обявена за вещица и щяха да я убият. Тя беше кралица. Кралиците не биваше да раждат чудовища. Кралят още не ме беше видял, защото жените не го пускаха в стаята. Те също бяха изплашени от мен. Исках майка ми да ме обича. Исках млякото й. Мъжете от замъка удряха по вратите, заплашваха да ги разбият, ако не им кажат веднага какво става. Майка ми плачеше непрестанно и не искаше да ме докосне. Говореше на английски, каза, че Господ я наказва за онова, което е сторила. Господ наказва нея и краля и сега всичките й мечти се провалили. Аз съм бил отмъщението на небесата, моята уродливост, ръстът ми, всичко говореше, че съм чудовище, че не съм човешко същество. Но какво знаех аз тогава? Знаех, че отново съм в плът, че съм се върнал, че съм успял някак да сложа край на безкрайното пътуване, че съм открил пристен. Бях щастлив. Само това знаех, както и че трябва да контролирам положението. Успокоих жените, защото вече можех да говоря. Казах, че съм пил достатъчно мляко и мога вече да си ида, че мога да си намирам сам мляко и сирене и няма да поставям майка си в опасност. Казах, че заради нея трябва да напусна замъка, без никой да ме види. Разбира се, те бяха шокирани, че мога да говоря, че мога да мисля, че не съм просто едно гигантско новородено. Майка ми се надигна и се втренчи в мен през сълзи. Вдигна лявата си ръка и тогава видях знака на вещицата, тя имаше шести пръст. Знаех, че съм се върнал чрез нея, защото тя беше могъща вещица и все пак беше невинна като всички майки. Знаех и че трябва да напусна това място и да потърся долината. Образът и в ума ми беше най-общ, но цветен и контрастен. Нещо като аналог на ехото. Не спирах да се питам, каква долина? В този замък имаше толкова много опасности, но в ума ми изникваше кръг от камъни, в него, хора, отвъд него, пак хора, а отвъд тях, още хора, и още, всички се въртят в кръг, кръгове в кръгове, и пееха нещо. Но образът бе мимолетен. Казах на майка си, че идвам от долината и трябва да се върна в нея, а тя вдигна ръце и прошепна името на баща ми, Дъглас от Донелайт. Каза на жените да го намерят и някак да го доведат веднага при нея. Каза още нещо, което не можах да разбера, нещо за съюз между вещици, че Дъглас би ужасната и грешка, че в желанието си да дари краля с наследник направила най-голямата си грешка. Тя падна назад почти в безсъзнание. Прошепнаха да повикат Дъглас през малкото прозорче на вратата към един таен коридор. Акушерката започна да успокоява другите жени и каза на мъжете пред вратата на стаята ужасната новина. Детето на кралицата било мъртвородено. Мъртвородено? Започнах да се смея тихичко, но това ми донесе голямо облегчение. Смехът беше прекрасен, като дишането и като вкуса на мляко, но жените веднага се разтревожиха. Но аз трябваше да съм роден сред любов и радост, знаех това. Всичко се беше объркало. Гласовете пред вратата обявиха, че кралят иска да види сина си. Моля ви, дайте ми дрехи, казах. Бързо. Не мога да остана гол и незащитен на това място. Те се зарадваха да изпълнят заръката ми и поръчаха да ми донесат дрехи през същото прозорче на вратата на тайния коридор. Не знаех как точно да ги облека. Дрехите ми бяха непознати. Всъщност, колкото повече гледах тези придворни дами, акушерката и майка си, толкова повече осъзнавах, че всичко се е променило. Не питайте в сравнение с какво, не знам. Бързо ме облякоха в хубаво зелено кадифе, дрехите явно бяха на най-високия и вероятно най-слабия придворен на краля. Ръкавите бяха бухнати и имаха бродерия. На металото без ръкави бе обшито с кожа. Имаше и колан за кръста, туника, а отдолу – гамаши, които не ми ставаха, защото краката ми бяха твърде дълги. Трябваше да ги завържа, но туниката ги закри. Щом се видях в огледалото, си помислих, че съм красив.
косата ми още не стигаше до раменете, но щеше скоро да порасне. Беше кафява. Очите ми също бяха кафяви, като на майка ми. Сложих си украсената с кожа шапка, която ми дадоха. Акушерката падна на колене и извика. Това е принцът. Това е наследникът, когато кралят чака. Другите жени поклатиха глави с ужас и се опитаха да я успокоят, казваха й, че подобно нещо е невъзможно. А моята майка извърна глава към възглавницата и заплака за своята майка, за сестра си, за онези, които я обичаха, убедена, че никой няма да я подкрепи. Ако не било престъпление в очите на Бог, щяла да отнеме сама живота си. Аз се чудех как да избягам. Страхувах се за майка си. Мразех я, че не ме обича, че ме мисли за чудовище. Аз знаех какво съм. Знаех, че има място за мен, че имам предопределение. Знаех и, че поведението ѝ е твърде жестоко, но не можех да изразя това с думи. Исках само да я защитя. Стояхме в озарената от свещи стая, аз и онези жени, под тъмния дървен таван. Акушерката се успокои и се отрече от благоговението си. Чудовището трябваше да бъде прогонено и унищожено. Унищожено? Пак старата песен. Не и този път, реших аз. Не смятах да се дам така лесно. Не. Всеки път трябва да се учим на нещо, казах си. Сега вече няма да ме победят. Накрая до тайната врата дойде баща ми, Дъглас от Донелайт, едър рошав мъж с по-груби дрехи от моите, но все пак бяха благороднически, украсени с кожа. Той се бе отзовал веднага на тайния зов на кралицата. Когато го пуснаха в стаята, застина объркан, но у него не видях чистия ужас, който виждах в жените. Видях нещо друго, нещо почти благоговейно. Ашлар, който идва отново и отново, прошепна той. Видях, че косата и очите му са кафяви. Този дар бях наследил от него и от нещастната кралица. Но аз бях Ашлар. Почувствах как тази новина, защото беше новина, ми подейства така, сякаш баща ми ме беше прегърнал и обсипал с целувки. Бях щастлив. После погледнах майка си, посърнала от мъка, и се разплаках. Да, татко, но това място не е за мен. Този дворец е опасен. Трябва да се махнем от тук. Тогава осъзнах, че всъщност не зная какво точно представлявам, нито какво представлява той, освен онова, което вече ми бе казано. Нямаше нужда да го пришпорвам, той беше ужасен и знаеше, че трябва да избягаме. Няма надежда за кралицата, каза тихо и се прекръсти, после направи кръст и на челото ми. Вече вървяхме по витото стълбище. След малко, сякаш за няколко мига, бяхме извън замъка. Отидохме право до една покрита лодка, която ни чакаше в тъмните води на Темза. Чак тогава осъзнах, че не съм се сбогувал с майка си и се натъжих. Изпитах ужас, че съм роден на толкова зловещо и опасно място, в подобно неприятно време. Моята борба започваше отново. Помнех, че ако тогава можех, бих умрял, бих отстъпил. Взирах се във водата, която излъчваше мръсотията на многолюдния Лондон, и исках да умра. Видях в ума си мрачния тунел, от който бях излязъл, и поисках да се върна обратно в него. Заплаках. Баща ми ме прегърна. Не плачи, Ашлар. Това е Божие дело. Как така? Майка ми сигурно ще бъде изгорена на клада. Вече жадувах за мляко. Исках да суча и съжалих, че не бях сукал още, преди да тръгна. А мисълта, че някой може да хвърли моя плът, майка ми, в пламъците, изглеждаше нечестива и като че си заслужаваше да умра, за да спра това. Така се родих, това бяха първите ми часове на светлината на свещи, които не забравих, докато бях в плът. Сега си ги спомням ясно, защото отново съм в плът. Но името Ашлар не знаех. Не знам и никога не съм знаел кой е Ашлар, както сами ще разберете. Трябва да проумеете, че не зная нищо за истинския светец. По-късно щях да виждам неща, щях да чувам неща. Щях да видя свети Ашлар на витража в голямата катедрала в Донелайт. Щяха да ми кажат, че аз съм Ашлар, че съм се върнал. Но сега ви разказвам каквото помня аз. Каквото зная аз. Дни и нощи пътувахме към Шотландия. Беше сурова зима, няколко дни след Коледа, когато селяните бяха обземани от ужасни суеверия и смятаха, че духовете и вещиците бродят по своите зли дела. Време, в което селяните забравяха Христа, обличаха се в животински кожи и обикаляха домовете да искат лепта от суеверните стопани. Стар обичай. Спяхме неспокойно в малки селски ханове, когато намирахме такива. Обикновено ни слагаха в сламата и все ни тормозяха паразити. Спирахме често, за да търсим мляко.
Пиех го топло, направо от кравите. Беше хубаво, но не така сладко като на майка ми. Ядях сирене с шепи. То беше чисто. Пътувахме на коне, увити с вълнени на метала и кожи. През повечето време аз се взирах с удивление в падащия сняг, в полетата, в малките селца, където намирахме подслон, с техните дървени ханове и колиби с тръстикови покриви. В горите имаше голя и палеха огньове, по край които танцуваха мъже в животински кожи. Страх сковаваше онези, които оставаха по къщите. Виж, каза баща ми, руините на големия манастир. Там, на онзи хълм. Абатство, построено по времето на свети Августин, но изгорено от краля. Това бяха ужасни дни за всички християни. Монахините бяха прогонени, свещениците – също. Статуите бяха изгорени, а прозорците изпочупени. Сега светата обител е подслон за плъхове и бедняци. Един човек може да разруши сътвореното от хиляди. Ето защо се връщаш, Ашлар. Много се съмнявах в това. Всъщност, дори вярата на баща ми в това ме плашеше, както и това, че я изразява толкова простичко. Чувствах, че знам нещо различно, изпитвах вътрешно съмнение, усещането, че баща ми ме бърка с друг, че мечтае. Но защо, не можех да кажа. Отново видях в ума си кръговете, много извиващи се кръгове от танцуващи хора. Опитах се да видя камъните, в чието център беше първият кръг от хора. Исках да разбера пълното значение на знанието за тях. Знаех, че съм живял преди, но не бях сигурен, че този човек знае какво е предназначението ми, нито какво представлявам. Вярвах, че истината ще ми се разкрие. Яздехме през руините на манастира, копитата на конете чаткаха по каменния пот на останалата без покрив обител. Заплаках. Изпитах непоносима мъка. Опустошението и загубата ме изпълниха с съсипващо усещане за безпомощност. Изпитах болката от това да съм в плът. Баща ми се опита да ме успокои. Не дай, Ашлар, отиваме си у дома. Там не е така. Навлязохме в тъмната гора, където едва виждахме пътя си. Като че ли из мрака се щураха вълци, надушвах ги, надушвах козината им, глада им. После видяхме малки колиби, но хората, които живееха в тях, не ни отвориха, макар че от малка дупка в един покрив се виеше дим. Гъстата гора пълзеше по планините. Пътят стана по-стръмен и се откри разкошна гледка към крайбрежието и морето. Най-сетне спряхме да преспим в гората, без да намерим подслон. Сгушихме се един до друг под дебелите завивки, като вързахме конете наблизо. Чувствах се безпомощен в мрака, още повече, че чувах някакъв шепот и странни звуци. Към полунощ баща ми се събуди и започна да проклина. Стана и измъкна меча си. Изглеждаше в бесен, но от тъмнината не се появи никой. Те са безпомощни, глупави и вечни. Измърмори той. Кой, татко? Малките хора. Няма да получат каквото искат. Ела, вече не можем да спим тук, пък и не сме далече от дома. Тръгнахме в тъмнината, а денят, който настъпи, бе не по-малко мрачен. Най-сетне поехме по тясна скалиста пътека, тайният проход към долината на Донелайт. Баща ми ми разказа, че имало още два пътя до скъпоценната ни долина, единият бил главният, по който непрестанно минавали фургони с стоки за пазара, а другият бил през езерото, където акостирали корабите, които отнасяли стоки към морето. По тези пътища постоянно минавали поклонници, които оставяли злато пред ултара на свети Ашлар, търсели изцеление и полагали ръце върху саркофага му в очакване на чудо. Тази история ме ужаси. Какво ли щяха да искат тези хора от мен? Бях гладен, исках мляко, сметана и други неща, гъсти, бели и чисти. Планинците водили война, каза татко. Имало жестоки битки. Нашият род, кланът Донелайт, отблъснал войните на краля и нямало да изгори манастирите, нито да плячкоса църквите, нито да се отрече от папата в Рим. Шотландците влизали в тази долина само под строга охрана и единствено търговците имали достъп до малкото пристанище. Ние сме планинци, ние сме християни, покръстени от свети Колумба и свети Патрик. Ние сме от старата ирландска църква и няма да се дадем на този надут крал от замъка Уиндзор, който размахва юмрук на самия Господ. Няма да се дадем и на неговия лакей, архиепископа на Кентърбъри. Проклети да са! Проклети да са всички англичани! Те изгарят свещениците, но така само ги правят мъченици. Ще разбереш това с времето. Тези думи ми донесоха успокоение, но не бях чувал имената на Колумба и Патрик.
Когато се опитах да си припомня нещо, осъзнах, че вроденото ми знание намалява с всеки миг по пътя на север. Бях ли забравил нещо от това, което знаех в обятията на майка си? Какво знаех в нейната утроба? Не, не можех да уловя тези чезнещи спомени, те си отиваха и оставяха само потрепващия си силует. Аз съм роден. Аз съм в плът. Живеех и дишах отново. Мракът беше отстъпил. Дори мекият сняг бе част от живия свят. Небето над мен бе така синьо, че никой не би могъл да го нарисува. После видяхме и дълбоката долина, простряла се пред нас. Щом излязохме от планините, съзрях и огромната църква. Снегът падаше на малки снежинки, но аз вече бях свикнал с студа и бях омагьосан от гледката. Уви се хубаво, каза баща ми. Отиваме в замъка, в нашия дом. Не исках да поема по пътеката към замъка. Исках да ида в града. Тогава той беше голям. Нямаше нищо общо с жалкото селце, израснало върху руините му. Имаше крепостни стени с бойници, голямо население, много търговци, банкери и, разбира се, голямата катедрала. Наоколо живеели селяни, каза баща ми, земята била богата, макар и сега покрита с сняг. Давала добри реколти и богата паша за овцете. Тук там по хълмовете се виждаха върховете на други укрепления, замъците на васалите на клана Донелайт, които живееха под неговата защита. Дим се издигаше от комините между бойниците и от кулите, пръснати едва видими в горите по високото. Носеха се изкусителни миризми на готвена храна. А в центъра на града се издигаше огромната катедрала, която се извисяваше величествено над къщите и крепостните стени. Снегът не можеше да се натрупа по острите готически кули и покриви. В нея грееше светлина, която караше красивите цветни витражи на огромните прозорци да сияят. Дори в този късен час стотици хора влизаха и излизаха през вратите й. Татко, нека вляза там. Настоях. Бях привлечен от това място, сякаш го познавах. Жадувах да го разгледам. Не, синко, ще дойдеш с мен. Трябваше да идем в замъка високо над езерото, който бе нашият дом. Водата бе покрита след, но баща ми каза, че през пролетта ще дойдат стотици търговци, а в езерото ще има рибари. Бреговете ще се изпълнят с стоки, хората ще идват да разменят памучно платно за вълна, кожи и риба. Замъкът представляваше няколко свързани кръгли кули и не беше по-красив от страховитата каменна грамада, в която се бях родил. Щом влязохме, забелязах, че не е така богат, но все пак е доста оживен. Голямата зала приличаше на пещера, толкова груби бяха украсите й, големите ярки и стълбищата. Беше подготвена за голям банкет. И самите горски феи не могат да създадат така топло и очарователно място. Подът беше застлан с зеленина. Големи гирлянди бяха провесени от двете страни на стълбището, по арките и около огромното огнище. Всъщност, зелените клонки от шотландски бор бяха навсякъде, ароматни, красиви. Имаше и мел и брашлян, използвани за декорация, познавах всички тези прекрасни растения. Знаех имената им. Сякаш цялата гора бе пренесена вътре в замъка. Десетки свещи грееха по стените и по дължината на банкетната маса, по край която бяха поставени пейки. Седни на масата, каза баща ми, и стой мирно. Като че бяхме дошли тъкмо на време за един от 12-те банкета на Коледа, целият род се бе събрал за празника. Още щом седнахме на края на една от пейките, в залата влязоха дами и мъже в разкошни облекла. Техните дрехи не приличаха много на онези, които ми дадоха в Лондон, но все пак бяха красиви. Много от мъжете носеха шотландски карирани полички с колан, а дамите бяха с красиви украшения на главите, ръкавите и полите им бяха по-семпли от тези на придворните дами, но също така ярки. Бях като омаян от бижутата. Те сякаш попиваха и концентрираха цветовете и светлината в залата. Помислих си, че ако пусна рубин в чаша вода, той ще заблещука и засияе, а водата ще стане червена. Съзнанието ми се опиваше от подобни грешки на възприятията. Видях, че в огнището има толкова огромен дънер, сякаш бяха пъхнали цяло дърво. Всъщност, дори се виждаха клонките му, обгорели по краищата като крайници с отрязани длани. Огънят излъчваше силна светлина и баща ми прошепна, че това е коледен дънер, който братята му отсекли в гората. Дънерът щеше да гори цели 12 дни след Коледа. Сега, когато десетки хора заеха местата си около масата, се появи и господарят на замъка, бащата на моя баща, Дъглас, великият граф на Донелайт. Той беше белокос мъж с много червени бузи и голяма бяла брада.
Носеше карирана поличка и водеше три красиви жени, които бяха негови дъщери и мои лели. Баща ми пак ми каза да бъда тих, но вече бях привлякал известно внимание. Хората се питаха, кой е този висок младеж? По това време мустаците и брадата ми бяха пораснали и вече не можеше да бъда взет просто за много високо дете. Косата ми също бе станала доста дълга. Гледах с любопитство как гостите заемат местата си. Голям хор от монаси се нареди на върха на каменното стълбище. Всички бяха стонзори, което значеше, че имаха само ивица коса на главата и бяха облечени с бели роби. Те запяха, ликуващо, но някак печално, красиво. Тази мелодия ме завладя с такава сила, че бях като опиянен, прострелен от стрела, неспособен да поема дъх. Знаех какво става около мен. Беше донесена огромна печена глиганска глава, заобиколена от зеленина, златни и сребърни декорации и свещи, както и дървени ябълки, боядисани в естествени цветове. Бяха донесени прасета на шишове. Момчета ги сложиха на масите и започнаха да режат димящото месо. Видях всичко това, чух го, но умът ми бе завладян от печалната песен на монасите. Красива келтска коледна песен, която се лееше леко от 20-ти на усти. Кой е младенецът, който спи, в скута на девата свята? Сещате се, тя се пее в Ирландия или в Шотландия, откакто се празнува Коледа. Ако помните мелодията й, вероятно ще разберете какво ми е било в този момент, сърцето ми пееше с монасите, песента сякаш заля цялата зала. Като че тогава изпитах отново блаженството, което бях познал в утробата на майка си. Или пък в някакво друго време. Знам само, че то бе така силно и дълбоко, че не можеше да бъде ново. Не беше просто вълнение. Беше чиста радост. Спомних си танц, в спомените ръцете ми се протегнаха към ръцете на други хора. И все пак това бе момент, който ми се струваше скъпоценен и изстраден, сякаш ми се бе случил някога много отдавна. Музиката спря, както започна. Дадоха вино на монасите и те си тръгнаха. Около мен се надигна глъчка на много радостни гласове. Господарят се изправи, за да вдигне тост. В чашите имаше вино. Всички започнаха да ядат. Баща ми отряза парчета от големите пити сирене и ме предупреди да ги ям, както ядат хората. Поръча да ми донесат мляко и никой не обърна внимание, всички говореха, смееха се, неколцина по-млади мъже дори се сборичкаха. Но аз виждах, че с времето все повече глави се обръщат към мен. Хората ме поглеждаха и започваха да си шушукат, дори да ме сочат, навеждаха се напред и питаха баща ми, кого си довел на празника. Но наоколо като че постоянно избухваше смях или започваха разговори, които му пречеха да обясни. Той ядеше месото без ентусиазъм. Оглеждаше се тревожно и после внезапно скочи на крака и вдигна чашата си. Виждах само профила му, дългата коса и брадата, не виждах очите. Чух обаче гласа му, който обяви силно извънтящо, надвиквайки всички. Любими татко, майко, и вие, старейшини на рода, искам да ви представя това момче, Ашлар, моя син. Изведнъж от събралите се надигна някакъв ужасен рев, заменен почти веднага от оглушителна тишина, накъсвана само от нечий шепот или въздишка. Всички бяха като вкаменени, втренчени в мен и в баща ми. Той посегна надолу с дясната си ръка, явно искаше да стана, и аз го направих. Изправих се, по-висок от него. Бях по-висок от всички мъже в залата. Отново се чуха ахвания и шепот. Една от жените изпищя. Господарят на замъка ме гледаше изпод гъстите си сиви вежди с блещукащи сини очи, които направо ме смразяваха. Аз се огледах изплашено. Монасите, които явно бяха излезли в преддверието, влязоха в залата. Един-двама пристъпиха напред и се втренчиха в мен. Изглеждаха невероятно в моите очи, изкрящи създания с голи глави и дълги рокли, като жени. Но те се приближиха още и това като че притесни още повече събралите се. Той е мой син. Обяви баща ми. Мой син, повярвайте ми. Той е Ашлар, който отново се завръща. Много от жените изпищяха, някои дори паднаха назад, а мъжете се изправиха. Господарят също се изправи и удари си умруци по масата така, че всички купи и ножове се разтресоха. Виното се разля. Чиниите изтракаха. После, въпреки възрастта си, господарят скочи от мястото си на пейката. Талтош. Изсъска той с омраза, без да откъсва очи от мен. Талтош. Знаех тази дума. Да, това беше моята дума. Може би щях да побягна, ако баща ми не бе стиснал ръката ми. Хората вече излизаха от залата.
Много жени бързаха навън, следвани от разтревожените си спътници, сред тях имаше и старици, които изглеждаха много объркани. Не! Извика баща ми. Свети Ашлар. Той се завърна. Говори им, синко. Кажи им, че това е знак от небесата. Но какво да кажа, татко? Попитах аз и при звука на гласа ми, който ми се струваше съвсем обикновен, всички в залата като че полудяха. Хората хукнаха към изходите. Господарят вече се бе качил на масата с стиснати юмруци. Тръгна към нас, като разритваше чинии и чаши. Слугите не се виждаха никъде. Всички жени бяха избягали. Накрая останаха само двамата монаси. Единият се изправи пред мен, беше висок, но не колкото мен, с червена коса и меки зелени очи. Усмихна ми се и тази усмивка ми подейства успокояващо като музика. Душата ми трепна. Знаех, че другите се ужасяват от мен. Знаех, че бягат от мен. Те бяха изплашени като придворните на майка ми и нея самата. Опитвах се да разбера какво става. Казах Талтош, като да открия някакво скрито познание в себе си, но нищо не стана. Талтош, рече свещеникът, макар тогава да не знаех, че е свещеник францисканец. Той пак ми се усмихна, сърдечно и нежно. В залата бяха останали само баща ми, свещеникът и господарят, който още беше на масата. Трима мъже клечаха до огнището, сякаш чакаха нещо, но не знаех какво. Страх ме беше от тях, от напрегнатите им погледи, приковани в господаря, който пък се бе втренчил в мен. Това е Ашлар. Извика баща ми. Нима не виждаш. Какво още да стори Господ, за да видиш? Да разруши кулата с мълни? Татко, това е той. Осъзнах, че съм се разтреперил, странно усещане, каквото не бях изпитвал. Не бях треперил дори от студ, но сега не можех да се овладея. Всъщност се чувствах така, сякаш земята под краката ми се тресе много силно и аз не мога да се задържа на нея. Свещеникът се приближи, зелените му очи ми заприличаха на скъпоценни камъни, само дето бяха направени от нещо меко. Той протегна ръка и погали нежно косата ми, после бузата и брадата. Това е Ашлар. Прошепна той. Това е Талтош, това е дявол. Обяви господарят. Хвърлете го в огъня. Тримата до огнището пристъпиха напред, но баща ми и свещеникът застанаха пред мен. Да, не можеше да си представите какво беше. Единият искаше смъртта ми, сякаш беше Архангел Михаил, а по-добрите не даваха това да се случи. Аз се вгледах с ужас в огъня, смътно осъзнавайки, че той може да ме погълне, че ще изпитам неописуема болка, ако бъда хвърлен в него, че вече няма да съм жив. И тогава като че чух с ушите си писъците на хиляди страдащи, умиращи. Колкото повече се засилваше страхът ми, толкова повече отслабваше споменът, остана само треперенето и напрежението в ръцете ми. Свещеникът ме прегърна и ме поведе към изхода. Няма да разрушите това, което Бог е създал. Едва не се разплаках от докосването му и от топлината на ръцете му. Той и баща ми ме изведоха от замъка, а господарят, който тръгна след нас, ме гледаше с огромно подозрение, докато вървяхме към катедралата. Снегът още се сипеше леко, хората ни подминаваха, увити във вълна и кожи. Беше невъзможно да различиш жените от мъжете в тези дрехи. Някои бяха по-малки, като деца, но виждах, че лицата им са стари и избръчкани. Катедралата беше отворена и изпълнена със светлина. Хората вътре пееха. Щом се приближихме, видях, че и тук големите извити врати са украсени с зеленина. Песента бе омайваща и красива. Миризмата на бор бе опияняваща. Носеше се някакъв ароматен дим. Песента бе весела, някак по-празнична и триумфална от песента на монасите. В нея не се усещаше ясен ритъм, по-скоро общо въодушевление. В очите ми избиха сълзи. Смесихме се с тълпата, която влизаше в катедралата, и запристъпяхме бавно напред. Слава Богу, защото не можех да пазя равновесие заради песента. Господарят бе нахлупил шапката си на главата, баща ми, с кожените си одежди, и свещеникът, който бе вдигнал качулката си, за да се защити от студа, ме подкрепяха, удивени от слабостта ми. Тълпата богомолци се придвижваше бавно към гигантския неф. Музиката ме разсейваше, но все пак бях завладян от размерите и дълбочината на катедралата. Не бях виждал така огромна и елегантна постройка. Прозорците изглеждаха невъзможно високи и тесни. Арките над тях сякаш бяха сътворени от богове. В дъното, високо над ултара, имаше прозорец с формата на цвете. За новородения ми ум това изглеждаше непостижимо за силите на човека.
Бях объркан и замаян. Накрая, щом се приближихме до ултара, видях какво има там. Голям обор, пълен с слама, а в него крава, вол и овца. Те се дърпаха неспокойно на веригите, а от изпражненията им по пода се вдигаше пара. Пред тях стояха мъж и жена, изделани от безжизнен камък. Наистина, те бяха само символи. Очите и косите им бяха боядисани. Между тях, на малко легълце лежеше човешко бебе от мрамор, розово, лъчисто, усмихнато, с сияещи стъклени очи. За мен това бе чудо. Нали ви казах вече, че очите на свещеника ми бяха заприличали на скъпоценни камъни. Сега гледах изкуствените очи на това бебе и връзката ме обърка и плени. Музиката забавяше мислите ми, правеше ги несигурни, но тогава, в един печален миг разбрах истината. Разбрах със сигурност, че никога не съм бил такова новородено, че всички тези хора са били бебета, че моят ръст и моят глас бяха ужасили майка ми. Аз бях чудовище. Почувствах го силно и ясно. Знаех, че не съм от човешката раса. Свещеникът ме накара да коленича и да целуна детето, каза, че това е Христос, който е умрял заради греховете ни. После посочи кървавото разпятие, което висеше от високата колона вдясно. Видях мъжа на него и кръвта, която се стичаше от ръцете и краката му. Разпнатият Христос. Бога на гората. Зеленият Джак звезда. Тези имена минаха през ума ми. Знаех, че детето и Христос на кръста са едно. Отново чух далечни викове от спомените, като от жестока сеч. Звезда – фолклорен образ, който най-често се възприема като въплъщение на плодородието и вековните гори, присъства в първомайските фестивали в някои части на Европа като мъж, облечен с костюм от листа или слама. Този образ се среща и в средновековни църковни дърворезби. Бел. Прев. Музиката беше причината за това осъзнаване. Знаех, че скоро ще припадна. Вероятно воалът се беше надигнал малко и аз можах да проникна и да узная миналото, но последваха само болезнени моменти и не успях да разкрия повече. Загледан в разпятието, аз се разтреперих от мисълта за такава ужасна смърт. Стори ми се ужасно, че някой може да причини подобно нещо на това сияйно дете. Тогава осъзнах, че всички хора са създадени да срещнат смъртта. Всички се раждаха като невинни малки създания, които се учеха да живеят, без да знаят как ще свърши това. Коленичих и целунах твърдото каменно бебе, отцветено така, че да изглежда меко и истинско. Загледах се в каменните лица на мъжа и жената, а после се обърнах към свещеника. Музиката замря, остана само силният шепот и отекващите покашляния на хората. «Ела, Ашлар», каза свещеникът и ме поведе бързо през тълпата. Вероятно не искаше да привлича внимание. Влязохме в параклис извън главния неф. В него също се стичаше върволица вярващи, пропускани по двама. Монаси в роби стояха на пост и свещеникът им нареди да затворят вратите и да кажат на хората да чакат. Господарят щял да каже вечерната си молитва пред свети Ашлар. Това като че беше нещо обичайно. Хората, помолени да изчакат, паднаха на колене и зашепнаха молитви. Останахме сами в каменния параклис, който беше два пъти по-нисък от нефа и все пак изглеждаше величествен. Тясно свещено място. До прозорците горяха многобройни свещи. По средата на пода имаше огромен саркофаг с някакво изображение на камъка. Всъщност, хората се събираха именно край него, молеха се и целуваха ръцете на изсечения образ. «Виж това, моето момче», каза свещеникът и посочи не каменния лик, а прозореца на западната стена. Стъклото бе тъмно, защото бе нощ, но ясно личаха уловните спойки, които скрепваха цветните стъкълца, оформящи образ на висок мъж с дълга роба и корона на главата. Видях и че той се извисява много над останалите фигури до него, че косата му е като моята, дълга и гъста, а брадата и мустаците му също приличат на моите. На стъклото имаше думи на латински, три строфи, които отначало не разбрах, но после свещеникът отиде до стената и вдигна ръка да ги посочи, бяха точно над главата му. Преведе ми ги на английски, така че аз ги разбрах напълно и изцяло. Свети Ашлар, обичан от Христа, и Светата Богородица Дева, който ще се върне отново. Ще излекува болните, ще успокои угнетените, ще намали болката на онези, които трябва да умрат. Спаси ни от вечния мрак. Прогони демоните от долината. Бъди наш водач към светлината. Душата ми се изпълни с благоговение. Музиката започна отново, далечна и ликуваща като преди.
Аз се съпротивлявах, не исках да ме овладее, но не устоях, магията на латинските думи изчезваше. Поведоха ме навън. Скоро се събрахме в стаите на свещеника в сакристията на катедралата. Не приличаха на стаите, които бях виждал, освен може би на тези в селските ханове. Харесаха ми. Протегнах ръце към огъня, спомних си, че господарят искаше да ме изгори и ги скрих отново под кадифената пелерина. Какво е Талтош? Попитах внезапно и се извърнах към тримата, които стояха притихнали и ме гледаха. Защо ме нарекохте така? Кой е Ашлар, светецът, който ще се върне? При този последен въпрос баща ми затвори очи с мрачно разочарование и наведе глава. Изглеждаше овладян от праведен гняв, но свещеникът продължи да ме гледа, сякаш наистина идвах от небесата, и след малко заговори. Това си ти, синко, ти си Ашлар. Защото Господ е дал на Ашлар милостта да бъде в плът неведнъж. Той ще се връща отново и отново на света за чест и слава на нашия Създател, за да докаже, че е свободен от законите на природата, като самата Дева, която зачена от небесата, и като пророк Илия, роден по Божията воля, телом и духом. Господ е рекал ти да намираш пътя си към света повече от веднъж през утробите на жени, вероятно дори заченат в грях. О, да, това е сигурно, каза мрачно господарят. Щом не е дошъл от малките хора, значи е рожба на прегрешението на вещица и дете от мой род. Баща ми бе изплашен и засрамен. Погледнах пак свещеника. Исках да му кажа за майка си, за допълнителния пръст на лявата й ръка, как ми го показа и рече, че е вещерски пръст. Но не посмях да го направя. Знаех, че старият господар иска да ме унищожи. Чувствах омразата му, която беше по-лоша и от най-ужасния студ. Господ го е белязал, казвам ви, продължи господарят. Моят проклет син стори онова, което всички малки хора от хълмовете не успяха да сторят за стотици години. Виждал ли си жълът да пада от клоните на дъба? Попита свещеникът. Откъде можете да знаете, че това дете не е от вашето семе? Откъде? Тя имаше шести пръст, прошепна баща ми. И ти си легнал с нея. Изкрещя господарят. Баща ми кимна и прошепна, че тя била много знатна дама и не можел да я назове. Била достатъчно високо поставена, за да все е страх у него. Никой не бива да чува това, каза свещеникът. Никой не бива да узнава какво е станало. Аз ще поема това благословено дете и ще се погрижа да бъде ръкоположен в името на девата и никога да не докосне плътта на жена. Той ме вкара в една топла стая, където щях да прекарам нощта, и залости вратата, щом излезе. Имаше само едно малко прозорче, през което леко духаше, но пък разкриваше частица от небето и няколко много мънички ярки звезди. Какво означаваха тези думи? Не знаех. Качих се на леглото и погледнах през прозореца. Видях тъмната гора и назъбените върхари. Усетих страх. Помислих си, че виждам как малките хора идват. Помислих си, че ги чувам. Чувах тъпаните им. Те щяха да използват тъпаните си, за да смразят Талтоша, да го направят беззащитен, и после щяха да го обградят. Създай гигант за нас, създай гигантка. Създай раса, която ще прогони хората. Изтрий ги от лицето на земята. Един от тях щеше да изкачи стената и да разхлаби пречките и те щяха да дойдат. Паднах назад. След малко отново погледнах нагоре и видях, че решетката е на мястото си. Бях си въобразил всичко това. Бях прекарал много нощи в селските ханове, сред пияници и блудници, сред гори, в които дори вълците бягаха от малките хора. Сега бях на сигурно място. Още не се беше съмнало, когато свещеникът ме повика. Знаех, че е часът на вещиците, защото камбаните забиха страховито и безкрайно. Щом се събудих, знаех, че съм чул камбани в съня си, като чук, който пада отново и отново върху наковалня. Свещеникът ме разтърси за рамото. Ела с мен, Ашлар. Видях бойниците на града. Видях факлите на стражите. Видях черното небе и звездите. Снегът бе покрил плътно земята. Камбаните не спираха да бият, а звънът им отекваше в мен, разтърси ме и свещеникът посегна да ме подкрепи. Този звън гони дявола, каза той. Прогонва дяволите и духовете от долината, призраците на безутешните мъртви и цялото зло, което се е промъкнало в долината. Ще проклади малките хора, ако са посмели да се приближат. Те сигурно вече знаят, че си дошъл. Камбаните ще ни защитят. Те ще отблъснат гнусната им сган към гората, където не могат да навредят никому, освен на собствения си вид.
Но какви са тези същества? Прошепнах. Страхувам се от звъна на камбаните. Не, дете, не дай. Те не бива да те плашат. Те са гласът на Бога. Хайде, последвай ме в църквата. Ръката му бе топла и силна, обгърна ме и ме побутна напред. После той ме целуна нежно по бузата. Добре, отче, казах аз. Неговата нежност бе като мляко за мен. Катедралата беше пуста, сега чувах камбаните някак по-далечни, защото те бяха високо на кулата и звънът им отекваше в хълмовете, а не в самата църква. Свещеникът отново ме целуна по лицето и ме дръпна в параклиса на светеца. Там беше студено, защото вече не го сгряваха хилядите топли тела на хората в катедралата, а зимната тъма надничаше през прозорците. Ти си Ашлар, синко. Няма съмнение в това. Сега ми кажи какво си спомняш от раждането си. Не исках да му отговоря. Завладя ме ужасен срам, когато се сетих за оплашената си майка, как ръцете й се опитваха да ме отблъснат, когато засуках зърното на гърдата й. Не му отговорих. Отче, кажи ми кой е Ашлар, какво е моето предназначение? Добре, синко, ще ти кажа. Трябва да бъдеш изпратен в Италия, в дома на нашия орден в град Асизи, за да се изучиш за свещеник. Замислих се над това, но то нямаше никакъв смисъл за мен. Сега по тези земи добрите свещеници са преследвани, каза той. Извън долината са бунтовните последователи на краля и бесните кучета, лутеранците, както и много друга сган. Те искат да ни унищожат, ще унищожат и катедралата, ако им позволим. Ти си изпратен да ни спасиш, но трябва да се образоваш и да бъдеш ръкоположен в сан. Но най-важното от всичко, трябва да се посветиш на девата. Не бива да докосваш плътта на жена, трябва да се откажеш от тази наслада в името на Господ. И запомни, никога не забравяй, не прегрешавай с жени. Прави каквото искаш с другите монаси. Щом служите на Бога, не е страшно. Но никога не докосвай плътта на жена. Още тази нощ има хора, които са готови да те отведат отвъд морето. Те ще се погрижат да стигнеш в Италия. А после, когато Господ ни даде знак, че времето е дошло, или когато ни разкрие своята промисъл за теб, ще се върнеш у дома. И какво ще сторя тогава? Ще поведеш хората, ще извършиш молебен, ще отслужиш за тях меса, ще ги докосваш и ще ги лекуваш като преди. Ще ги накараш да се отвърнат от лутеранските демони. Ще бъдеш светец. Това ми изглеждаше лъжа, пълна лъжа. Или по-скоро невъзможна задача. Каква беше тази Италия? Защо да ходя там? Ще мога ли да го направя? Попитах. Да, синко, ще можеш. После ми каза съвсем тихо и с лека хитра усмивка, ти си Талтош. Талтошът е чудо. Талтошът може да върши чудеса. Значи и двете истории са истина. Аз съм светецът и съм чудовището с странното име. В Италия, когато застанеш в базиликата на Свети Франциск, светецът ще ти даде благословията си и всичко ще бъде в ръцете на Господ. Хората се страхуват от талтошите, разказват легенди за тях, но талтош се появява само веднъж на няколко века и това винаги е добро знамение. Свети Ашлар е бил талтош, затова ние, които знаем това, казваме, че идва отново. Значи аз съм по-скоро някакво същество, отколкото смъртен човек, а ти очакваш от мен да кажа, че ще имитирам този светец. Много си умен за талтош, каза той. И все пак притежаваш божествена простота и доброта. Нека го кажа другояче, за да го разбере чистото ти сърце. Ти сам трябва да избереш. Можеш да си зъл талтош или да бъдеш светец. Само да бях имал и аз такъв избор. Щях ли да бъда един жалък свещеник във време, когато свещениците са изгаряни живи от краля на Англия, измъчвани и посичани, или дори по-лошо? В Германия днес Лутер получава откровенията си от Бог, докато клечи в клозета и мята лайна в лицето на дявола. Да, в това се е превърнала религията днес. Нима искаш да останеш в долината, в мрака, да живееш в край на нищета и ужас? Или искаш да бъдеш светец? Без да дочака отговор, той каза тихо и печално. Знаеш ли, че самият сър Томас Мор е бил екзекутиран в Лондон, главата му била отсечена и набита на кол над Лондон Бридж? Така пожелала курвата на краля? Ето как стоят нещата. Исках да избягам. Чудех се дали ще мога. Дали ще мога да избягам навън, където изгрява зората, а зимните птици извисяват своите прекрасни гласове. Думите му ме объркваха и измъчваха, но когато си помислих за околните гори, за самата долина, така се изплаших, че не можех да помръдна. В мен се надигна сковаващ ужас, сърцето ми заби силно, дланите ми се изпотиха.
един талтоше нищо. Каза той, като се наведе към мен. Върви в гората, ако искаш да бъдеш талтош. Малките хора ще те намерят. Ще те направят затворники, ще се опитат да създадат чрез теб легиони от гиганти. Но това не може да стане. Няма как да стане. Твоето поколение ще бъде чудовищно или изобщо няма да го има. Но един светец. Господи, можеш да бъдеш светец. Малките хора. Втренчих се в него, опитвах се да разбера. Ти можеш да бъдеш светец. В катедралата бяха влезли няколко мъже, тежко въоръжени мъже, с шапки с пера. Той им даде някакви нареждания на латински, който тогава не разбирах добре. Разбрах, че ще бъда заведен по море в Италия. Разбрах и че съм затворник. Стоях ужасен и в отчаянието си извърнах лице към прозореца на Свети Ашлар, сякаш той можеше да ме спаси. Погледнах витража и в този миг се случи чудо. Слънцето изгря и макар че не докосна с лъчите си този прозорец, разливащата се светлина го изпълни и той блесна с ярки и красиви цветове. Светецът пламна с тих огън. Светецът ми се усмихваше, тъмните му очи горяха, устните му бяха розови, робата – червена. Знаех, че това е просто заради изгрева, и все пак не можех да откъсна очи от него. Изпълних се с небивал покой. Спомних си ужасеното лице на майка си, писъците й, отекващи в малката стая. Видях как хората от клана Донелайт бягат от мен като стадо черни плъхове. Бъди светецът! Прошепна пак свещеникът. И в този миг аз дадох обета си, макар да не намерих сили да го изрека на глас. Взирах се в прозореца и всеки детайл от образа на светеца попиваше в сърцето ми. Видях, че той е стъпил бос върху проснатите тела на малките хора. Демони от ада. Осъзнах, че в ръката си държи жезъл, с който е пронизал тялото на дявола. Огледах добре детайлно изрисуваните тела на джуджетата. Чух сърцето си. Светлината вече бе по-силна и най-ярките цветове засияха. Светецът бе направен от скъпоценни камъни. Потрепващо златно сияние, наситено синьо, рубинено черно, искрящо бяло. Свети Ашлар. Прошепнах. Въоръжените мъже ме хванаха за ръцете. Върви и Бог да те пази, Ашлар. Отдай му душата си и когато смъртта отново дойде при теб, ще познаеш покоя. Това бе моето рождение, Господа. Това бе моето завръщане у дома. Сега ще ви кажа какво го последва и докъде успях да се издигна. Бях отведен и никога вече не видях стария господар на замъка. Доколкото си спомням, не видях повече и този свещеник. Чакаше ме малка лодка, която плаваше трудно през замръзналите води, но стигна до голям кораб. Моята каюта бе много тясна. Аз наистина бях затворник. Пиех само мляко, защото другата храна ме отвръщаваше, а заради бурното море все ми беше лошо. Никой не си направи труда да ми обясни защо ме заключват, нито се опита да ме успокои. Нямах нищо за четене, нито даже броеница. Брадатите мъже, които се грижеха за мен, като че бяха изплашени, не искаха да отговарят на въпросите ми. Накрая аз изпаднах в нещо като ступор, пеех песни, които съчинявах от думите, които знаех. Понякога ми се струваше, че нанизвам тези думи в песни, както хората правят гирлянди от цветя, само с мисълта колко красива е една или друга дума. Пеех с часове. Гласът ми бе дълбок и красив. Лягах на койката с затворени очи и пеех вариации на химните, които бях чул в Донелайт. Не спирах, докато не се събудех от този транс или докато не заспях. Не помня кога осъзнах, че зимата е свършила, или просто се бяхме отдалечили от нея. Вече наближавахме бреговете на Италия. Погледнах през решетките на малкия прозорец и видях слънцето да озарява хубави зелени хълмове и изумително красиви скали. Най-накрая пуснахме котва в един оживен град. Тогава се случи нещо забележително. Двамата мъже, които все не отговаряха на въпросите ми, ме изведоха и ме оставиха пред портите на манастир, като преди това удариха камбанката. Преди да си тръгнат, пъхнаха в ръката ми малък пакет. Стоях замаян от слънцето, после се обърнах и видях, че един монах отваря портата. Огледа ме от глава до пети. Още бях с хубавите дрехи от Лондон, но те вече бяха много мръсни от дългото пътуване, а брадата и косата ми бяха доста пораснали. Не носех нищо, освен пакета, и в объркването си го подадох на монаха. Той веднага го взе, махна платното и кожата, с която бе увит, и извади голям пергамент, писмо, сгънато на четири. Влезте, моля, каза монахът любезно и погледна към пергамента. После се втурна на някъде, като ме остави насред красив двор, изпълнен с златни цветя и озарен от слънцето.
Чувах някакво пеене в далечината, меланхолична, печална мелодия от мъжки гласове. Обичах песните. Затворих очи и вдишах мелодията и аромата на цветята. В двора се появиха неколци на монаси. Онези в Шотландия носеха бели роби, но тези тук бяха в груби кафяви раса и бяха обути с сандали. Заобиколиха ме и започнаха да ме целуват и прегръщат. Братко Ашлар. Поздравиха ме в един глас. Усмивките им бяха сърдечни и тъй изпълнени с любов, че аз се разплаках. Сега си сред нас. Не се страхувай повече. Ти ще живееш в лоното на Божията любов. После видях разтворения пергамент в ръката на единия и попитах. Какво пише там? Пише, че си отдал живота си на Христа и ще тръгнеш по стъпките на основателя на нашия орден, Свети Франциск. Ще станеш Божий служител. Изрекоха и други мили думи и пак ме прегърнаха. Явно никак не се страхуваха от мен и тогава разбрах, те не знаеха нищо за мен. Не знаеха как съм се родил. Погледнах се, ръцете, краката, косата и реших, че освен поръста и дългите коси, всъщност не се различавам много от тях. Това ме обърка. По време на вечерята, която бе по-обилна за мен, отколкото за тях, аз мълчах, защото не знаех какво да кажа. Беше очевидно, че мога да напусна това място, ако реша. Но защо да го правя, рекох си. Отидох с тях в параклиса и се присъединих към химна. Когато чуха гласа ми, те закимаха, усмихнаха се и ме докоснаха одобрително. Скоро аз потънах в песента, вперил поглед в разпятието, в Христос, прикован на кръста. Казвам го така, за да си го представите, както аз го видях, измъчено тяло, покрито с рани, увенчано с венец от тръни и кървящо. Зеленият джак, изгорен в своята кошница, гонен през полето от онези с пръчките. Завладя ме щастие. Сключих сделка с себе си. Остани за малко. Винаги можеш да избягаш, но ако го направиш, ще изгубиш това място, ще изгубиш Свети Ашлар. Първата нощ, когато ме въведоха в килията ми, аз им казах, че няма нужда да ме заключват. Те бяха изненадани и объркани, казаха, че не са възнамерявали да го правят. Всъщност, дори ми посочиха, че вратата няма ключалка. На сутринта дойдоха да ми съобщят, че е време да тръгвам за Асизи. Казах, че съм готов. Щяхме да вървим пеша, защото бяхме францисканци, монаси, отдадени на бедност и верни на духа на брат Франциск, затова не се качваме никога на кон. 35. Историята на Лашър. Продължение. Когато стигнахме Асизи, вече бях обикнал своите спътници. Бях се убедил напълно, че те не знаят нищо за мен, освен че искам да стана свещеник. Бях облечен като тях за това пътуване, с сандали и кафява роба, пристегната с въже на кръста. Още не бях си отрязал косата и носех хубавите си дрехи във вързоп, но въпреки това много приличах на монах. Докато вървяхме, те ми разказаха житието на Свети Франциск от Асизи, основателя на техния орден, че бил богат, но се отказал от богатството и станал бедняк, проповедник, грижил се за прокажените, от които другите се страхували, и така обичал всичко живо, че птиците кацали по раменете му, а вълците се галели в краката му. Докато ги слушах, умът ми рисуваше великолепни образи. Видях лицето на Франциск, смесица от лъчезарния зеленоок свещеник в Шотландия и невинните ликове на спътниците ми. Вероятно това бе някакъв идеал, сътворен от онази част от мен, създадена да твори образи и мечти. Какъвто и да бе, аз го познах. Познах го. Познах страха му, когато баща му го прокле. Познах радостта му, когато се отдаде на Христа. И преди всичко познах любовта му към всички живи същества, които смяташе за братя и сестри, познах обичта му към всички хора, които виждахме наоколо, към италианските селяни по нивите, гражданите, монасите в манастирите и хората в господарските имения, които ни даваха под слон за през нощта. Колкото по-щастлив се чувствах, толкова повече се чудех дали раждането ми в Англия не е било някакъв кошмар, нещо, което всъщност не се е случило. Чувствах, че съм един от тези францисканци. Принадлежах на Свети Франциск. Бях роден на грешно място и се радвах на мисълта, че може да стана светец като Свети Франциск. Това ми се струваше естествено. Донесе ми покой, сякаш си спомнях време, когато всички същества са били добри, преди да се случи нещо ужасно. Навсякъде, където отивахме, имаше деца, които работеха по нивите с родителите си или играеха по улиците на селата. Асизи също бе пълен с деца, големи и малки, като всеки друг град, и аз разбрах, без да ми казват,
че това са малки човешки същества, непораснали хора. Те не бяха от страховития народ на малките хора, моите врагове, които щяха да ме убият от завист. Горчиво знание, появило се само да ме измъчва, без да мога да го разбера. О, колко красиви бяха тези неразцъфнали хора, които растяха бавно, година след година, издължаваха се и научаваха онова, което аз знаех още с раждането си. Когато видях майките им да ги кърмят, закупнях за мляко, но знаех, че това не е мляко на вещица. Не беше така силно и нямаше да ми помогне. Но аз бях пораснал. Бях станал дори още по-висок по време на пътуването. Всички ме смятаха за силен и здрав човек на около 20 години. Реших да не разкривам нищо от това. Най-добре бе да се променя сред хората около мен. Бях очарован от провинцията, от лозята, от зеленината и от меката светлина на италианското слънце. Асизи бе построен на висок хълм, от многото издатини в хълмовете се виждаха околностите в целия им блясък, по-пленителни от покритите с сняг скали около Донелайт. Всъщност, моите спомени от Донелайт вече започваха да стават объркани. Ако не се бях научил да пиша през следващите няколко седмици и не бях записал всичко с таен код, мисля, че щях да изтрия спомена за раждането си напълно. С времето той ставаше все по-мъгляв. Нека се върна на историята си. Влязохме в Асизи попладне. Веднага бях отведен в базиликата на Свети Франциск в другия край на града, голяма сграда, но не така студена като катедралата в Донелайт. Имаше извити куполи, а не остри кули, и стените й бяха оживени от прекрасни образи на светеца, под които беше светилището му, където вярващите идваха на тълпи, както при свети Ашлар у дома. Стотици хора обикаляха около гробницата на светеца, на която обаче нямаше негово изображение. Полагаха ръце върху нея, целуваха я, молеха му се на глас да ги излекува, да им даде утеха, да се застъпи за тях пред добрия Господ. У мен се надигна гордост. Никой не знаеше тайната ми. Не знаеха, че един ден ще се върна в Шотландия с учението на Франциски, вероятно ще спася народа си, както ми бе казано да сторя. Бях орисан да преодолея унижението, за да извърша тези велики дела. Но осъзнах какъв е изворът на гордостта ми и си казах, ако ще ставаш светец, трябва да си искрен. Трябва да си като Франциски, като тези монаси, като другите светци, за които ти разказаха, трябва да забравиш всяка амбиция. Защото светецът не може да храни амбицията да стане светец. Светецът е слуга на Христос. Христос може да реши дали ще бъдеш светец. Трябва да си готов за това. И все пак изпитвах някаква вътрешна увереност. Бях орисан да засияя като лика на свети Ашлар на витража. Останах дълго в светилището и отпивах от вярата на хората, които влизаха там. Чувствах страстта им като музика. Тогава разбрах, че съм свръхсензитивен, както бихте казали днес, не само към музиката, но към всякакви звуци. Към писъците на птиците, тембъра на гласовете, към ритъма на речта. Всъщност, когато срещнах хора, които неволно говореха с алитерация, почти се парализирах. В светилището обаче ме обзе опиянението от силата на вярата, която светецът събуждаше у хората. Същия ден ме отведоха в Карсери, където свети Франциски първите му последователи бяха живели като отшелници. От килиите им се откриваше великолепна гледка към местността, където свети Франциск бе митарствал и проповядвал. Дори не помислях да бягам. Тревожеше ме не обетът за бедност, целомъдрие и подчинение, а моята тайна гордост, това, че легендата за свети Ашлар може да прояде душата ми, като ме тласка все напред. Нека сега се спра на нещо по-значително. Останах в Италия като францискански монах повече от 20 години. Колко точно, не зная. Никога не съм знаел. Но не бяха 33, защото щях да ги запомня, това е възрастта на Христос. Казвам ви всичко това, за да разберете две неща, че не бързах да се върна в Донелайт, защото времето за това още не бе дошло и защото по време на целия престой в Италия тялото ми си остана младо, жизнено и доста силно. Кожата ми малко загрубя, изгуби бебешката си мекота, а на лицето ми се появиха няколко изразителни бръчици, но не много. Иначе си оставах все същия. Искам да разберете колко щастлив бях като монах, колко естествено бе това за мен, защото в някаква степен то бе същината на всичко, което исках да правя. Коледа се празнуваше много пищно в Италия, както и в Шотландия, кошмар, който бях зърнал за малко.
Коледа се превърна за мен в най-тържествения и значим от всички свети празници, и където и да бях в Италия, на него винаги се връщах у дома, в Асизи. Дори преди първата ми Коледа там, аз вече бях прочел историята за бебето Исус, родено в ясла, и бях видял безбройните картини на тази сцена. Бях отдал и сърцето, и душата си на малкото дете в прегръдките на Мария. Затварях очи и си представях, че съм малко бебе, каквото никога не съм бил, че съм безпомощен, плачещ и невинен. Обземаше ме нещо като екстаз. Бях решен да виждам това невинно дете, Исус, във всеки мъж или жена, които срещах. Ако изпитвах гняв или раздразнение, което беше необичайно, си мислех за детето Исус. Представях си, че го държа в прегръдките си, вярвах в него безкрайно, вярвах, че някой ден ще изпълня земното си предназначение, някога и някак, и после ще бъда с Исус. Коленичех в яслата и докосвах бебето. Знаех, че вечният Бог е дете, мъж, разпнат Спасител, Бог Отец, Бог Свети Дух, че съчетава всичко това в едно. Осъзнах го с невероятна яснота, и то така добре, че всякакви теологични спорове ме разсмиваха. Когато напуснах Италия, вече бях свещеник, прославен проповедник, певец на химни, понякога лечител и човек, който носи утеха и щастие на всички. Но нека ви обясня по-добре. От самото начало моята невинност и прямота изумяваха всички, те така и не се досетиха каква е причината за тях, че всъщност съм дете. Хората смятаха за смешно, че ям само мляко и сирене. Обичаха ме и за дето се учех много бързо, за съвсем кратко време се научих да пиша на италиански, английски и латински. Бяха непорочен телом и духом. За мен нямаше недостойни задачи, грижех се за прокажените, които се събираха пред портите на града. Не се страхувах от тях. Мислех си, че ако се заразя, няма да позволя на болестта да се развие, и тук е ключът към моята природа. Като че бях в състояние да направя каквото реша. Нищо не ме отвръщаваше, освен омразата и насилието. Това остана непроменено по време на целия ми земен живот. Аз или се натъжавах от нещо, или бях привлечен от него, нямаше средно положение. Всъщност, харесвах прокажените, защото другите се страхуваха от тях, и разбира се, знаех, че Свети Франциск се е борил да преодолее това. Аз бях решен да стана велик като него. Успокоявах болните, къпех и обличах онези, които бяха твърде болни, за да се грижат сами за себе си. Като чух, че Света Катерина Сиенска веднъж пила водата, с която е изкъпан прокажен, с радост сторих същото. Почти от самото начало в Асизи ме смятаха за невинен и отнесен Божи любимец. Млад монах, който наистина притежава огъня на Свети Франциски, върви по стъпките му. Тъкмо защото изглеждах така непристорен и неспособен на лукавство, така по-детски, ако искате, хората винаги бяха открити с мен, разказваха ми разни неща и откровеничеха пред сияйния ми безкористен поглед. Изслушвах всички. Не пропусках и дума. Представете си само, едно гигантско дете, което се учи от най-малките жестове на хората, от откровенията им за главните истини в живота. Ето какво ставаше в ума ми. Нощем се учех да чета и да пиша, пишех постоянно и спях възможно най-малко. Запомнях песни и стихове. Изучавах стенописите в базиликата, нарисувани от Джото, които изобразяваха най-значимите събития в живота на Франциск, включително как е получил стигмата, раните по ръцете и краката. Излизах да говоря с поклонниците, да чуя техните думи. Първата година, която си спомням като дата, е 1536-та. Често ходех до Флоренция, за да се грижа за бедните, да посещавам бордаите им и да им нося хляб. Флоренция още беше град на Медичите и вече бе преживяла най-големия си разцвет, но тогава не знаех това, а и то не личеше по нищо. Напротив, Флоренция беше прекрасно оживено място. Там се продаваха хиляди печатни книги и навсякъде имаше скулптури от Микеланджело. Търговските гилдии бяха още силни, въпреки че търговията вече се пренасяше към новия свят, градът приличаше на безкрайна процесия, също като голямата процесия за тялото Господне. Постоянно се провеждаха най-различни представления. Банката на Медичите тогава беше най-голямата в света. Флоренция бе пълна с грамотни мъже и жени, които умееха да мислят и разговарят. Това бе градът на Данте и на политическия гений Макиавели, град, който бе създал Фра Анджело и Джото, Леонардо да Винчи и Ботичели, град на велики писатели и художници, на принцове и светци. Самият той бе изграден от камък и бе изпълнен с палати, с
църкви, прекрасни площади, градини и мостове. Вероятно нямаше друг такъв по целия свят. Поне флорентинците мислеха така, аз също. Скоро опознах всеки метър от Флоренция и научавах, по един или друг начин, новините от света. А той определено беше на ръба на огромно бедствие. Хората постоянно говореха за седмите дни. Английският крал Хенри VIII Римско бе изоставил правата вяра. Рим тък му започваше да се възстановява от безчинствата на протестантите и католиците испанци. Всъщност, папата и кардиналите се бяха укрили в замъка Сант'Анджело, което донесе на хората дълбоко разочарование и подкопа вярата им. Черната чума постоянно се завръщаше, появяваше се на всеки 10 години и взимаше своите жертви. На континента се водеха войни. Най-лошите слухове обаче бяха за протестантите зад граница, за лудия Мартин Лутер, който бе обърнал целия немски народ срещу църквата, както и за другите отвратителни ереси, баптисти и калвинисти, които всеки ден покваряваха хиляди християнски души. Говореше се, че папата е безсилен пред тях. Все се свикваха събори, но не се правеше нищо. Самата църква беше в процес на реформиране и не можеше да даде отпор на еретиците Джон Калвин и Мартин Лутер. Половината свят изглеждаше залят от протестантите, които разрушиха цяла една култура, когато се отказаха от властта на папата. Но нашият свят, в Асизи и Флоренция, както и в цяла Италия, изглеждаше разкошен, богат и отдаден на истинската вяра. Когато четеш писанието, не можеш да не повярваш, че нашият Бог е вървял по Виа Апия. Италия изпълваше душата ми, с музиката си, градините, зелените поля, струваше ми се, че няма друго място на света, където бих искал да бъда. Повече от Флоренция обичах единствено Рим, вероятно само заради размерите му и заради разкошната базилика Свети Петър. Но тогава и Венеция беше разкошна. Аз се грижех за бедните навсякъде, за гладуващите, които винаги ме чакаха. Открих, че за мен е лесно и естествено да съм истински бедняк, да не притежавам нищо, да търся подслон нощ за нощ, да се оставям на Светия Дух, когато нещо ме тързае или искам да намеря истината. Познах радостта на първата си проповед, беше на един площад в Флоренция. С разперени ръце, въздържайки се от теологични диспути, ние говорехме само за личната си отдаденост на Бог. Трябва да бъдем като детето Исус, невинни, вярващи, добри. Разбира се, това бе най-съкровеното желание на Франциск, да бъдем сиромаси, които говорят от сърце и душа. Но нашият орден също бе разкъсван от теологични интерпретации. Какво точно е имал предвид Свети Франциск? Каква трябва да е организацията ни? Кой е истински беден? Кой е истински чист? Аз избягвах всякакви дискусии и заключения. Говорех за Франциск, живеех по неговия пример. Отдадох се изцяло на добри дела и се грижех за болните, и то с голям успех. Това не бяха чудеса. Никой не хвърляше патериците и не крещеше, че е изцелен. Първоначално успехът ми се прояви в грижите за болните, във връщането на обзетите от треска отново към живота. Вероятно това ще ви се стори съвсем естествено, но започнах да чувствам в себе си сила, научих се да я увеличавам от най-дребните неща. Ако носех купа с вода за болния, той се чувстваше по-добре, отколкото ако някой друг му я беше донесъл. През тези ранни години научих и още нещо, моите братя от ордена не спазваха обета за въздържание. Всъщност, те си имаха любовници и дори ходеха в легалните публични домове в Флоренция, или пък си лягаха един с друг нощем. Аз самият постоянно забелязвах красивите момчета и момичета и изпитвах желание към тях, понякога се будех нощем от някой чувствен сън. Когато отидох в Италия, вече бях възмъжал, с тъмно окосмяване около гениталиите и подмишниците. Винаги съм бил като всички останали мъже, във всяко отношение. Помнех думите на францисканеца от Донелайт, никога не докосвай плътта на жена. Мислех си, че това е нещо много важно. Разбира се, вече знаех, че съешаването между мъж и жена води до зачеване на деца. Тогава разсъдих, че това предупреждение има една единствена причина, да не стана баща на още едно чудовище като мен. Но що за чудовище бях аз? Не знаех. Споменът за раждането и произхода ми бе мъчение за мен, немилост, която не можех да споделя с никого. През тези първи години, докато се оформяше личността ми, започнах да усещам, че определени хора ме наблюдават, хора, които знаят кой съм и някой ден ще ме разобличат. Често по улицата на Флоренция виждах холандци, които се разпознаваха лесно по дрехите и шапките.
Те все ме гледаха. Веднъж един англичанин дойде в Асизи и остана много време, идваше всеки ден само за да ме чуе как проповядвам. Беше красива пролет, а аз разказвах житието на Свети Франциск. Помня как студените очи на този мъж се взираха в мен, докато говорех. Винаги се опълчвах на тези шпиони, гледах ги в очите, понякога дори се обръщах и тръгвах към тях. Те винаги бягаха, но все се връщаха. Междувременно въпросът за целомъдрието ме тормозеше, чудех се мога ли да бъда с жена и дали ще се роди чудовище. Но исках да сторя това, което бе редно в очите на Господ. Изглеждаше съвсем лесно да си намеря любовница или любовник. По-голямо бе предизвикателството да се откажа от насладите на плътта изцяло и да живея, без да получа отговор на мистерията. Избрах пътя на светеца. Не позволявах у мен да се разгори пламъка на страстта. Станах известен с целомъдрието си и с това, че никога не съм поглеждал жена. Лечителските ми умения се развиваха, въпреки че още не знаех дали са чудеса, или просто въпрос на грижа. Но междувременно ме завладяваше друга страст. По онова време се смяташе, че пеенето може да събуди вярата в Христа, както и притчите от Евангелието. Започнах да пиша кантати с простички стихове, като използвах ритъма и пеех песните си на малки събирания. Предпочитах и да проповядвам чрез тях. Уморих се да повтарям прости истини, но никога не се уморих от пеенето. Скоро хората вече знаеха, че появяли се, ще пея, понякога просто рецитирах стих в лек речитатив. Играех и една игра, която никой така и не усети, опитвах се да разбера колко дни мога да издържа, без да говоря, само да пея, без обаче да досаждам на хората с това. 10 години след пристигането ми в Италия бях ръкоположен. Щеше да стане и по-рано, ако бях поискал, но аз целенасочено изучавах светите наставления бавно и добросъвестно. Това бяха години на пътуване по друмищата, на срещи с хора и разпространяване на Словото Божие. Самото време изглеждаше незначително. Всъщност нямах чувството, че трябва да бързам да изпълня предопределението си. Когато ме ръкоположиха, вече нямах никакъв страх от болести. Пеех на онези, които бяха изгубили всяка надежда за облегчаване на болките. Влизах в стай, където другите не смееха да стъпят. Все пак не всичко беше идеално. От време на време си спомнях със сепване мига на раждането си. Събуждах се, сядах в леглото и мислех, о, не е възможно. После лягах пак в мрака и осъзнавах, че е възможно, защото нямах нито майка, нито баща, нито сестри или братя. Аз не бях такъв, за какъвто ме мислеха хората. Спомнях си кралицата, реката и планините като частици от кошмар. Понякога ми се струваше, че след такива трескави моменти ще срещна онези, които ме следяха дори още по-ревностно отпреди. Разбира се, обвинявах се, че си въобразявам, но колкото повече мислех за това, толкова по-странен ставаше животът ми. После дойде време, когато издадох природата си по доста спонтанен и странен начин. Обичах мляко. Дяволът винаги ме изкушаваше с видения на женски гърди. Дори по време на постите имах нужда от мляко, не можех да издържа, това бе най-големият ми грях. Понякога грабех с шепи сирене и го ядях. Харесвах всяка мека храна, но жадувах за сирене и мляко. Веднъж вървях из поле, пълно с крави. Беше по изгрев и наоколо нямаше никого. Или поне аз така си мислех. Коленичих до една крава и изцедих мляко от вимето и право в устата си. Когато се наситих, легнах на тревата и се вгледах в небето. Чувствах се като животно заради стореното. Дойде един стар овчар, облечен в износена, но спретната дреха. Лицето му бе почерняло от работата на открито. Той ми прошепна нещо, изпълнен със страх, и избяга. Аз хукнах след него, като повдигнах раслото си, за да не се спъна. Какво ми каза? Попитах. Той прошепна нещо с омраза, вероятно проклятие, и пак хукна да бяга. Аз бях обзет от страх. Този мъж бе разбрал, че не съм човешко същество. И всъщност, от този ден нататък в ума ми започна да се прокрадва недоверие към хората. Видях селянина и в града. Той също ме видя. Мога да се закълна, че хората с него започнаха да си шушукат. Както и да е. Една сутрин излязох от килията си в манастира и намерих голяма стомна с прясно мляко. Направо се вкамених. За миг като че не знаех къде се намирам, кой съм и какво стана. Знаех само, че това е приношение и че се е случвало и преди. В долината малките хора и един гигант сред тях отиват до границата на кръга и носят като приношение мляко. Главата ми се замая.
За първи път от години видях отново каменния кръг, обръчите от хора, много обръчи, всеки по-широк от предишния, толкова много, че не можех да ги изброя. Взех стомната и я изпих жадно, както винаги. После вдигнах поглед и видях в другия край на градината, в сенките на манастира, някакво движение, хора, които се разбягаха на някъде. Мисля, че някои от монасите също видяха това. Не знаех какво да направя и не посмях да кажа никому. Реших да не обръщам внимание. Бях се обрекал на Свети Франциски, служех единствено на Бога. Тази нощ един холандец ме следеше, а на сутринта се върнах в Асизи, за да говоря с монасите, да подновя обетите си и да пречистя душата си. Следващите дни много хора дойдоха с молба да ги излекувам. Положих ръце върху тях и постигнах някои смайващи резултати. Нямаше съмнение, че сред селяните е тръгнала мълва за мен. Постоянно се появяваха стомни с мляко на най-странни места. Както си вървях по улицата, в края и намирах стомна с мляко на камъните. И нещо друго започна да ме измъчва. Осъзнах, че всъщност никога не съм бил кръстен. Освен ако ужасената акушерка или някоя придворна дама не бяха свършили това. Но се съмнявах в това. Когато разсъждавах по въпроса, започнах да си спомням всички подробности от северната страна, където бях роден и откъдето бях прокуден, и осъзнавах, че ако не съм кръстен, значи не мога да бъда прият в лоното на ордена, което пък означаваше, че нямам право да давам причастие. Всъщност, нищо от това, което правех, не можеше да донесе плод. Изпаднах в тежка меланхолия. Не говорех с никого. Тогава изведнъж реших, че сигурно съм си въобразил рождението си в Англия и нищо такова не се е случвало. Донелайт. Не бях чувал да се споменава за катедрала там, нито за монаси от нашия орден. Хенри VIII Римско с години преследваше католиците, но след възкачването на добрата кралица Мери страната пак влезе в лоното на истинната църква. Ако фантазиите ми бяха истина, значи бях живял на света само от 20 години. Освен ако не бях забравил изцяло детството си, ако го бях заровил така дълбоко в ума си, че не бях в състояние да си го припомня. Но това не ми изглеждаше възможно. Колкото повече мислех, толкова повече всичко около мен започваше да изглежда съмнително и мъките ми се увеличаваха. Накрая реших, че трябва да позная жена, че трябва да разбера дали съм истински мъж. Купнеех за това. Винаги го бях искал. Знаех, че просто си търся извинение. И го намерих. Реших, че в прегръдките на жена ще разбера дали плътта ми е достатъчно жива, че да имам безсмъртна душа. Засмях се на противоречието, но си беше така. Исках да съм човек и щях да извърша смъртен грях, за да разбера дали съм такъв. Отидох в Флоренция, в един от многото бордели, които знаех и където всъщност давахме последно причастие на блудниците на смъртен одър. Веднъж дори причастих един търговец, който бе имал нещастието да умре в прегръдките на проститутка. Често бях ходил там, облечен в расо на свещеник, това не беше нещо необичайно. И така аз влязох, изгарящ от желание, и жените веднага дойдоха да ме поздравят. Отче Ашлар! Винаги ми говореха, сякаш бях идиот или малко дете. В миг се отвратих, излязох отново на площада и тръгнах по най-близкия мост. Той беше претъпкан с магазини и тълпата беше голяма. Тогава зърнах мъж, който ме наблюдаваше и под дрехите му разбрах, че е холандец. Тръгнах към него, но той изчезна в тълпата, като че се стопи във въздуха. Много угнетен, накрая разперих ръце и запях. Бях по средата на моста, полудял от страх и мъка, неспособен да примиря спомените си с отдадеността ми на Христа, затова започнах да пея. Тогава това не беше нещо необичайно, улиците бяха изпълнени с всякакви чудеси. Някакъв полудял францисканец, който пее, не беше кой знае колко странно събитие. Постепенно хората започнаха да се заслушват. Спрях работата си и около мен се събра малка тълпа. Аз се люлеех напред-назад, обгръщах се с ръце и пеех. Когато вдигнах поглед, унесен от мелодията, видях, че в мен се взира една красива жена, с зелени очи, като на свещеника от Донелайт, и с дълга руса коса. И тогава се случи нещо невероятно. Жената свали вуала си и си тръгна, а аз осъзнах, че лицето, което се бе взирало в мен, е извърнато към гърба на тялото. Беше невероятно. Страстта ми беше непоносима, но сега сърцето ми се разтоптя от друго, по-нечестиво вълнение. И тя беше чудовище като мен. Спрях да пея и разблъсках онези, които искаха да ми дадат подаяния.
казах им да ги отнесат в църквата на нуждаещите се. Тръгнах след жената, която ме чакаше в една странична уличка. Тя отново откри лицето си и после се отдалечи. Скоро се озовахме в малък проход. Аз се взирах в гърба й, когато тя отново вдигна вуала и откри лицето си. Накрая се завъртя, същински вихър от черни дрехи, коприна, сатен, кадифа и бижута, и почука силно по една врата. Вратата се отвори, аз понечих да зърна лицето на жената за последно, преди да изчезне в къщата. Тя обаче ме хвана за ръката и ме издърпа вътре. Озовахме се в тясна градина, като във всички дворове в Флоренция, с стари лющещи се стени и ярки цветя, цъфтящи на шарената сянка. На една пейка под дърво седяха три жени, облечени с широки красиви рокли с богати рукави. Имаха високи стегнати гърди, които веднага разпалиха страстта ми. Онази, която ме въведе вътре, също беше най-обикновена жена. Лицето й си беше от предната страна на тялото като на всички други. Явно се беше получила някаква илюзия заради вуалите, които бе смъкнала от главата си. Някакъв фокус. Тя ми призна това и всички се смяха толкова много, като че никога нямаше да спрат. Замаях се. Изведнъж жените ме заобиколиха и заговориха. Отче, свали тези дрехи. Ела, остани с нас в градината. Русата, която се казваше Лукреция, каза, че ме омагьосала с заклинание, за да тръгна след нея, но да не се страхувам, не били вещици, просто мъжете им отишли на лов и те правили каквото си поискат. Мъжете им отишли на лов? Това ми прозвуча странно. Веднага съзрях истината. Тези жени бяха проститутки, които днес явно нямаха клиенти, а аз бях станал обект на желанието им. С гордост ще те направим мъж, невинно дете, каза най-старата, която обаче бе не по-малко красива. Преведоха ме през двора към една спалня. Свалиха ми сандалите и раслото и се съблякоха чисто голи. Завикаха ликуващо и затанцуваха около мен като голи нимфи, като пееха някаква песен. За тях всичко това беше шега. Просто игра. Харесваше им да шокират един млад францисканец с вид на дете въпреки дългата си брада. Но аз не бях шокиран. Отново ме споходи спомена за времето, когато целият свят правеше такива неща, когато съществуваха градини на насладата, в които всички лудуваха голи, играеха и пееха, танцуваха. Навсякъде около нас имаше цветя и изобилие от плодове. Но после ме обзе страх. Всичко изчезна. Спусна се мрак. Междувременно и аз бях приел ролята на сатир за тези жени, които сметнаха това за много забавно. Не можах да устоя. Те легнаха в леглото с мен и започнаха да ме обсипват с целувки. Аз стиснах гърдите на най-близката и започнах да ги смуча така яростно, че тя завика от болка. Другите не спираха да ме целуват по раменете, по гърба, по члена, по гърдите. За миг ми се стори, че отново съм в онази стая в Англия, в прегръдките на майка си, и пак изпитвам насладата от сученето. Бях опиянен от удоволствие и усетих кулминацията и в пениса си. Скоро вече обладавах жените една по една, като виках от екстаз. После започнах отново. Беше се мръкнало. В небето имаше звезди. Ревът на града бе замрял. Аз заспах. Отново бях с майка си, само че сега тя не ме мразеше и не плачеше от ужас, а беше високо, крехко създание като мен, твърде високо за човешка жена. Галеше ме с пръсти, които бяха много дълги, също като моите. Нима никой не виждаше, че съм чудовище като тази жена. Нима хората можеха да бъдат заблудени така лесно? Унесох се в сънища. Имаше мъгла, хората плачеха, ридаеха, мъже тичаха насам-натам. Настъпи същинска сеч. Талтош. Извика някой и после видях в съня си селянина от полето до Флоренция, чух го да шепне, Талтош. И видях пред себе си стомна с мляко. Събудих се от жажда, седнах в леглото и се вгледах в мрака около мен. Жените лежаха неподвижно, с отворени очи. Това ме ужаси, също както когато ми се стори, че главата на русата жена е обърната към гърба. Посегнах да я разтърся, защото погледът ѝ бе някак безизразен. Още щом я докоснах, осъзнах, че е мъртва. Лежеше сред локва кръв. Всъщност и четирите бяха мъртви, другите лежаха на пода, също потънали в кръв. Леглото бе прогизнало от кръв, човешка кръв. Обезумял от страх, аз хукнах към двора и се свлякох до фонтана. Стоях на колене разтреперан и не можех да повярвам на очите си. Когато най-сетне станах и се върнах, видях, че е истина. Жените бяха мъртви. Полагах ръце върху тях, но не успях да ги събудя. Не можех да изцаря мъртвец. Взех раслото и сандалите си и се облякох тичешком.
Защо бяха умрели тези жени? Спомних си думите на францисканеца. Никога не докосвай плътта на жена. Вече беше много тъмно, но някак успях да се върна в манастира и се затворих в килията си. На сутринта новината за смъртта на жените обиколи цяла Флоренция. Говореше се за нова, непозната болест. Аз сторих каквото правех винаги, когато имах проблем. Отидох си у дома, в Асизи, като извървях целия път пеша. Вече идваше зима, мека, но все пак зима и пътят не беше лек. Това нямаше значение. Знаех, че ме следят, от време на време зървах мъж на кон в далечината зад мен. Бях отчаян. Още щом стигнах в манастира, започнах да се моля на свети Франциск да ми помогне. Молех се и на Пресветата Дева да ми прости прегрешението с тези жени. Лежах на пода в църквата с опънати напред ръце, молех се за прошка и разбиране и ридаех. Не исках да мисля, че моят грях е убил жените. Представих си детето Исус и сам се превърнах в малко безпомощно бебе. Започнах да се моля, Исусе, прости ми, Пресвета Дево, прости ми. Какво мога да сторя? Отидох да се изповядам при един от по-старите свещеници в манастира. Беше италианец, но току-що се бе върнал от Англия, където в онези дни избиваха протестантите. Ние възстановявахме манастирите си там, изпращахме свещеници да служат на католиците, които не се бяха отвърнали от вярата си по време на гоненията. Избрах този свещеник, защото исках да изповядам всичко, раждането си, спомените си, странните думи, които бях чул. Но когато коленичих в изповедалнята, всичко ми се стори бълнуване на безумец. Наистина бях готов да повярвам, че съм просто човек и съм имал нормално детство, което обаче по някаква причина не мога да си спомня. Признах само, че съм бил с жените и съм ги убил, без да зная как. Изповедникът ми започна да се смее тихо и окоръжително. Не аз бях убил жените. Напротив, Господ ме е предпазил от болестта, която ги е убила. Това било знак за висшето ми предназначение. Много свещеници са грешавали и лягали с курви. Важното било да надделееш над греха и вината и да продължиш да служиш на Бог. Не бъди толкова горделив, Ашлар. Защото накрая ще се поддадеш като всички останали. Остави това зад гърба си. Вече знаеш, че това удоволствие е нищо. Господ те е запазил от болестта за себе си. Казай, че вероятно ще дойде време да ида в Англия, която щяла да се нуждае от нас, както преди. Кралица Мери умира, каза той. Ако короната отиде у Елизабет, дъщерята на вещицата, отново ще започнат ужасните гонения на католици. Напуснах изповедалнята, казах си молитвата и излязох в полето, където духаше студеният зимен вятър. Бях нещастен. Не се чувствах пречистен. Вървях с залитане и се взирах в нищото. Аз бях убил тези жени, знаех го със сигурност. Бях ги помислил за вещици, но те не бяха такива. Илюзията за лицето на гърба беше просто някакъв фокус, и в резултат на всичко това те бяха мъртви. О, но каква бе по-голямата картина, каква беше истината? Имаше само един начин да разбера. Да ида в Англия като мисионер, да се боря с протестантите еретици там и да потърся долината на Донелайт. Ако откриех замъка, щях да открия и катедралата, и прозореца с лика на Свети Ашлар. Тогава щях да разбера дали съм си въобразил всичко. Трябваше да намеря и хората от клана. Трябваше да открия значението на думите, които бях чул от тях, че съм Ашлар, който се връща отново. Вървях сам през полето, треперех от студ и си мислех, че дори красивата Италия е неприветлива по това време на годината. Дали този студ не идваше да ми припомни за страната, в която се бях родил? Това беше много печален, ужасен момент за мен. Не исках да напускам Италия. Отново си спомних думите на свещеника в Донелайт. Ти имаш избор. Не можех ли тогава да остана тук в служба на Господ и Свети Франциск? Можех ли да забравя миналото? Никога вече нямаше да докосна жена, никога. Нямаше да има повече смърт. А колкото до Свети Ашлар, какъв светец е той, щом няма празник в църковния календар? Да, да остана тук. Да остана в слънчева Италия, в мястото, което се бе превърнало в мой дом. Някакъв мъж ме следеше. Забелязах го, още когато напуснах града и сега той се приближаваше все повече. Беше облечен в черни дрехи и яздеше черен кон. Да ви предложа ли коня си, отче? Попита ме той. Имаше акцент на холандски търговец. Бях срещал много от тях в Флоренция и Рим, навсякъде, където бях ходил. Вдигнах глава и видях червеникаво-златната му коса и сините му очи.
Да, германски тип. Холандец. За мен те бяха еднакви. Човек от свят, където живееха еретици. Знаете, че не може, отвърнах. Аз съм францисканец, не бих се качил на кон. Защо ме следите? Видях ви в Флоренция, както и много пъти преди това. Трябва да говоря с вас, каза той. Трябва да дойдете с мен. Другите и понятия си нямат за вашата истинска природа. Вие обаче знаете. Бях ужасен от тези думи. Почувствах как мечът, от който се страхувах, най-сетне надвисна над главата ми. Останах без дъх. Превих се на две, сякаш ме бяха ударили, и продължих с залитане през полето. Легнах на меката трева и закрих очи заради слънцето. Той слезе от коня и тръгна след мен, като го водеше за юздите. Нарочно застана така, че засенчи слънцето, за да мога да махна ръка от очите си. Беше доста як, като повечето северняци, и имаше типичните за тях гъсти вежди и бледи страни. Знам кой си ти, Ашлар, каза ми той на италиански с холандския си акцент. После заговори на латински. Знам, че си роден в планините на Шотландия. Знам, че си от клана Донелайт. Чух вестта за твоето раждане скоро след него. Има хора, които веднага го усетиха и разпространиха вестта и по други земи. Трябваха ми години да те открия тук. Наблюдавах те. Познах те по ръста, по дългите пръсти, по вълшебното ти пеене и по жаждата ти за мляко. Видях те да приемаш мляко от селяните. Знаеш ли обаче какво биха ти направили те, ако можеха? Съществата от твоя вид обичат мляко и сирене и в затънтените кътчета на света селяните не са забравили това, оставят дарове за вас на масата през нощта или пък пред вратата. Какъв съм аз според теб, демон? Или пък горски дух? Не, не съм нищо такова. Главата ме болеше, чудех се кое е реално. Красивата трева около мен или пък синьото небе отгоре? Или онези отвратителни призрачни видения и думите на мъжа? Преди няколко дни в Флоренция ти причини смъртта на 4 жени, каза той. Това бе последното доказателство. Господи, значи е истина. Аз се разплаках. Но как съм ги убил? Защо умряха? Направих само това, което правят всички мъже. Ти ще убиеш всяка жена, до която се докоснеш? Не ти ли казаха това в долината, преди да заминеш? Какви глупаци са били? Ние те наблюдавахме от години и те очаквахме. Трябваше да ни повикат. Знаят кои сме и че сме готови да платим в злато за теб, но те са упорити глупаци. Бях ужасен. Говориш за мен, сякаш съм някакъв крепостен. Аз съм син на баща си, макар и незаконороден. Той като че се притесни и започна да кърши ръце, умоляваше ме да го разбера. Всички наши пратеници ги увещаваха, обясняваха им, но те са суеверни и слепи. Какви пратеници? Чии пратеници? На дявола? Отново се втренчих в него, черен мъж на черен кон. Кой е сляп? Господи Боже, дай ми сили да разбера това, да победя изкусните лъжи на лукавия. Спрете да говорите с недомлъвки, или ще ви убия. Кажете ми защо съм убил онези жени, или, да ми прости Бог, ще прекърша врата ви с собствените си ръце. Станах, изгарях от гняв и едва се сдържах да не го стисна за гърлото. Яростта ми се разпалваше у мен, както всички останали страсти, внезапно и бурно. Той се изплаши, щом тръгнах към него. Бях много по-висок и когато протегнах ръце, мъжът отстъпи назад. Ашлар, чуй ме, това не са лъжите на лукавия. Това е самата истина. Никоя обикновена жена не може да ти роди дете, само вещица или непорасналите чудовища, мелезите от твоя вид. Или чистокръвна жена като теб. Тези думи ме объркаха. Жена като мен. В ума ми веднага изникна висока красавица с бледа кожа, бързонога, с дълги пръсти като моите. Не си ли бях представил такава жена, когато лежах с курвите? Изведнъж почувствах силна омая, като от аромат или мелодия. Спомних си майка си, тя не беше като мен. Тя бе вдигнала ръка да покаже знака на вещицата. Ти не осъзнаваш опасността, каза той, ако невежите селяни в тази или друга страна те открият. Защо според теб шотландците те изпратиха така бързо надалеч? Плашиш ме, искам да млъкнеш. Аз живея живот, изпълнен с обич и покой, в служба на хората. Те ме изпратиха тук, за да стана свещеник. След тези думи се успокоих, вярвах в тях безпрекословно. Вдигнах очи към небето, красотата му ми се стори съвършеното доказателство за Божията милост. Изпратиха те тук, за да не те убият селяните, които са убивали всички издънки от твоя вид.
Още щом те видят, щом те подушат, ще се превърнат отново в свирепи езичници. Моя вид. Какъв вид? Не исках да слушам повече, стиснах юмруци, но не можех да му посегна. Цели 20 години, откакто се помнех, не бях удрял никого. Не можех да нараня човек. Заплаках и хукнах да бягам. Трябва да дойдеш с мен, извика той и се опита да ме догони. Мога да осигуря всичко нужно за пътуването. Ти и без това нямаш лични вещи, нито багаж. Сигурно носиш молитвеника си. Не ти трябва друго. Ела. Ще идем в Амстердам и там, на сигурно място, ще ти разкажа цялата истина. Няма да дойда. Изкрещях аз. Амстердам. Крепост на еретици. Това е просто друго име на ада. Извърнах се. Какво искаш да кажеш, че не съм обикновен смъртен? Наведох се към него и той отново се изплаши, но все пак остана на мястото си. Ти имаш тяло, подобно на човешкото, което може да заблуди останалите, каза мъжът. Но какво да кажем за душата ти? Най-древните легенди говорят, че съществата от твоя вид нямат души, затова за тях няма спасение и ще витаят в мрака завинаги, невидими, между небето и земята, защото небесата са затворени за вас и единствената ви надежда е да се върнете отново на земята в плът. Бях поразен не само заради това, което чувах за себе си и че някой вярва подобно нещо за мен, а че изобщо може да съществуват подобни същества. Същества без души, които остават да витаят в мрака, а небесата са затворени за тях. Отново заплаках. Избърсах очите си и погледнах мъжа, който бе изрекал подобни скверни думи. Те ме изгаряха отвътре и пръскаха искри като влажно дърво, хвърлено в огъня. Колкото повече го гледах, толкова повече се убеждавах, че трябва да е зъл, че е пратеник на дявола, че е част от мрачните му легиони, които искат да отнесат душата ми в ада. Значи аз нямам душа, така ли? Значи аз нямам душа и не мога да се надявам на спасение? Как смееш да говориш подобни неща? Как смееш да твърдиш, че нямам душа? В яда си наистина го ударих и го повалих на земята. Бях изумен от силата си и веднага се разкаях за този си грях, както и за предишните. Мъжът продължи да ме следва, но не смееше да се приближи. Като че беше доста притеснен, когато влязох в манастира, но се обърна и си тръгна, така че аз се зачудих дали всъщност не се е изплашил от кръста, църквата и светата земя. През нощта взех решение какво да сторя. Слязох в криптата под църквата и легнах на плочите пред гробницата на Франциск. Започнах да се моля. Франциск, нима наистина нямам душа? Напътствай ме, отче. Помогни ми. Майко, Богородице, аз съм твое дете. Аз съм угнетен и самотен. Заспах и сънувах ангели, видях лика на девата и се превърнах в отрочето в прегръдките й. Притисках се до гърдите и отново бях едно с Христа. Така Франциск ми посочи пътя, да не бъда едно с разпнатия Христос, да оставя това на другите, а да бъда едно с невинното бебе. Трябваше да се върна в Шотландия, там, където бе започнало всичко. Не се осмелих да напусна Асизи толкова скоро преди Коледа, исках да бъда тук за голямата процесия и да помогна да направим яслите с овчарите и светото семейство, но знаех, че още щом получа разрешение, трябва да потегля на път. Да тръгна на север и да намеря Донелайт. Да видя с очите си какво има там. Отидох да говоря с игумена на манастира, мъдър и добър човек, който цял живот бе служил на мястото, където се бе родил Франциск. Той ме изслуша спокойно и каза: Ашлар, ако идеш там, ще срещнеш мъченическа смърт. До Италия достигна вест, че дъщерята на вещицата боле и некоронована за кралица на Англия. Знай, че Елизабет ще започне отново изгарянето на католици. Вещицата Болейн. Спомних си какво знаех за нея, любовницата на крал Хенри, която го бе омагьосала и обърнала срещу църквата. Да, Елизабет беше нейна дъщеря. А добрата кралица Мери, която се бе опитала да върне онези земи към вярата, вече беше мъртва. Не мога да позволя това да ме спре, отче, отвърнах аз. Не мога. После не се сдържах и му разказах цялата история. Крачех напред-назад из килията и не спирах да говоря. Предадох му какво ми бяха казали и едва се възприях да не превърна думите в песен. Разказах му и за странния мъж от Холандия. Казах му за стария господар на замъка, за баща ми, за свети Ашлар и образа му на прозореца, за свещеника, който ми бе казал: Ти си свети Ашлар, който пак се завръща. Ти можеш да бъдеш светец. Мислех си, че той ще избухне в смях, като изповедника, с когото бях споделил за смъртта на жените.
но игуменът бе като ударен от мълния. Мълча много дълго, а после позвани на помощника си да дойде и му каза. Кажи на шотландеца, че може да влезе. Какъв шотландец? Веднага попитах. Кой е той? Дойде от Шотландия, за да те отведе. До сега се опитвахме да го държим настрани. Не му повярвахме, но ти потвърди думите му. Той е твой брат, идва от името на баща ти. Вече знам, че това, което каза, е самата истина. Тази новина ме свари напълно неподготвен. Осъзнах, че всъщност съм копнял някак да бъда опроверган, да ми каже, че това са просто фантазии, прошепнати от дявола, че трябва да прогоня тези мисли от ума си. Доведете сина на графа, каза игуменът отново и отпрати объркания си помощник. Чувствах се като животно, обградено от ловци. Започнах да се озъртам към прозореца с мисълта за бягство. Бях ужасен, че в стаята може да влезе холандецът. Не, рекох си, не може да се случи такова нещо, те нали се изповядах, Божията милост ме закриля. Господ няма да позволи на дявола да ме отведе в ада. Затворих очи и се опитах да усетя собствената си душа. Как смееха да казват, че нямам душа? И тогава в стаята влезе висок червенокос мъж. Лесно се познаваше, че е шотландец по грубото тамошно облекло. Носеше карирана пола, на метало от нещавена кожа и неугледни кожени ботуши. Изглеждаше като дивак от гората в сравнение с цивилизованите господа в Италия, които носеха дълги чорапи и ризи от коприна. Косата му беше червеникаво кафява, а очите – тъмни. Още щом го погледнах, ми се стори познат. И тогава си спомних мъжете, които стояха до огнището. Горящият бъдник. Господарят на Донелайт казва, изгорете го. И тези мъже понечват да изпълнят заповедта му. Да, този мъж беше от клана, въпреки че го помнех доста по-млад от сега. Ашлар. Прошепна той. Ашлар, дойдохме да те отведем. Имаме нужда от теб. Сега баща ни е господар на замъка и ме изпрати да те заведа у дома. После коленичи и ми целуна ръка. Не дай, рекох му тихо. Аз съм само инструмент в ръцете на Бог. Моля те, прегърни ме, като човек човека, ако желаеш, и ми кажи какво искаш. Аз съм твой брат, каза той и ме прегърна. Ашлар, нашата катедрала още е непокътната. Долината още я има, по милостта на Бог. Но това няма да продължи дълго. Еретиците заплашват да ни нападнат преди Коледа, ще унищожат нашите ритуали, наричат ни безверници, вещици и лъжци, а всъщност те са такива. Ти трябва да ни помогнеш да се преборим за истинната вяра. Англичани и шотландци са потънали в кръв. Вгледах се в лицето му, после в развълнуваното изражение на игумена, нашия старши отец. Погледнах и помощника, който бе така смаян, като че наистина виждаше светец. Да, еретиците наистина ни хулеха с думи, които подхождаха само на тях. Сетих се за холандеца, който сигурно чакаше и наблюдаваше. Това можеше да е скроено от него, но аз знаех, че човекът пред мен наистина е син на баща ми. Виждах приликата. Всичко останало също беше истина. Ела с мен, каза брат ми. Татко ни чака. Ти си отговорът на молитвите ни. Ти си светецът, пратен от Господ да ни поведе. Не можем да чакаме повече. Трябва да тръгваме. И тогава умът ми погоди странен номер, сякаш ми каза, част от това е истина, но друга част не е. Но ако можеш да понесеш ужаса, ще понесеш и илюзията. Правдивостта на едно зависеше от друго. Да, наистина се бях родил така. Знаех, че и майка ми е вещица, дори подозирах коя може да е. И от това следваше, че съм светецът и моят час е настъпил. С две думи, добре осъзнавах, че си имам работа с някаква смесица от измислица и истина, части от легенда и объркващи факти. В отчаянието си и ужасеното нова, което не можех да отрека, аз приех всичко заедно, като една горчива чаша. С други думи, повярвах на всичко. Вече никой не можеше да ме спре да се върна у дома. Ще дойда с теб, братко, казах и се потопих в усещането за мисията си, преди умът ми да роди други противоречия. Оставих се да бъда съблазнен от нея. Цяла нощ се молих на Бог да ме дари със смелост. Ако в Англия наистина имаше гонения, трябваше да мога да умра за истинската вяра. Така смъртта ми щеше да има смисъл, в това не се съмнявах. Призори вече бях напълно убеден, че ще се превърна в мъченик за вярата, но преди пламъците на кладата ме очакваха още премеждия и вълнения. Рано сутринта отидох при игумена на манастира и го помолих да направи две неща, за да ми вдъхне сили.
Първо, да ме заведе в църквата, в баптистерия, и да ме кръсти с името Ашлар в очите на Бог Отец, Син и Дух Свети. После да положи ръце върху мен и да ме ръкоположи сякаш за първи път. Да ми даде сили така, както свещеникът, покръстил него, му е вдъхнал сили, и както онзи преди това, чак до Христа, който е положил ръце върху Петър и е казал, ти ще бъдеш камъкът, върху който ще съградя църквата си. Добре, синко, отвърна игуменът. Моят скъп Ашлар. Ела, щом искаш това да бъде свършено, за да получиш сили в името на Свети Франциск. Всички тези години не си поискал нищо. Ела, ще изпълним желанието ти. А тогава, казах си, наистина ще съм дете на Христа, покръстено с вода и Дух Свети, ще бъда и свещеник, помазан с Божията милост. Свети Франциск, помагай ми. Прошепнах. Беше решено да пътуваме предимно през католическа Франция и после по вода до Англия. Наложи се да се откажа от обета да не се качвам на кон. Обстоятелствата го налагаха. И така започна моето дълго пътуване. Бяхме петима, всички планински шотландци. Бързахме колкото можехме, понякога дори преспивахме в гората. Всички, освен мен, бяха тежко въоръжени. В Париж отново видях холандеца. Бяхме сред тълпата пред Нотр-Дам в неделя сутрин и отивахме на служба заедно с хиляди други миряни. Той се приближи до мен и каза. Ашлар, не се връщай в долината. Това ще е голяма грешка. Махни се от мен. Извиках аз. Но нещо в лицето му ме озадачи, някаква хладина, отвращение, дори присмех. Сякаш действах предсказуемо и необуздано и той го беше очаквал, затова бе тръгнал след мен. Брат ми и другите мъже веднага се наежиха и бяха готови да забият ножовете си в него. Ела с мен в Амстердам, настоя той. Ела и чуй историята ми. Ако се върнеш в долината, ще умреш. В Англия сега избиват свещениците, а ти си точно такъв. В долината обаче ще си само животно, което ще бъде принесено в жертва от хората. Не ставай глупак, не ги слушай. Аз се приближих до него и казах. Добре, кажи ми всичко тук, в Париж. Ще седнем някъде и ще ми разкажеш своята история. Преди да довърша обаче, брат ми дръпна холандеца и така го удари, че той полетя назад в тълпата, а хората наоколо се разкрещяха оплашено. Вече те предупредихме, каза му той. Стой далече от нас, стой далеч от долината. А после го заплю в лицето. Холандецът се втренчи в мен и като че видях омраза в очите му, чиста омраза, или може би просто наранена гордост. Брат ми и хората му ме задърпаха към църквата. Жертвено животно, сееш смърт сред човешките жени. Душевният ми покой бе нарушен. Радостта от пътуването изчезна. Дори бях сигурен, че има хора в катедралата, които бяха видели тази малка драма и бяха разбрали всичко, взираха се в мен с лукавство, сякаш се забавляваха. Аз отидох да получа причастието си. Господи, облей ме с благодат, виж душата ми, чиста и невинна. Сред тълпите в Париж имаше доста странни личности. Може и да съм си въобразил, но в мен се втренчваха циганите, сакатите и уродливите. Затворих очи и запях без думи в ума си. На следващата нощ си облякохме други, по-прости дрехи и отплувахме за Англия. Над морето се бе спуснала плътна мъгла и беше много студено. Отново се връщах в земята на зимата, земята на ниско надвисналото небе, на смътната слънчева светлина, на вечния студ и мистериите, земята на тайните и ужасяващите истини. Слязохме на брега след 4 нощи, в Шотландия. Направихме го много потайно, защото хората на кралицата наистина преследваха католическите свещеници и ги изгаряха на клада. Продължихме към вътрешността, към планините. Зимата се спусна над мен като паяжина, която ме бе чакала. Сякаш самите скалисти възвишения ми нашепваха, о, ето те и теб. Ти имаше своя шанс, но вече всичко е загубено. Все мислех за човека от Амстердам, но имах една единствена цел. Исках да ида в Донелайт и да науча цялата истина от баща си. Не исках легенди или суеверия, а да разбера каква бе причината за страха, който бях видял у майка си и всички останали. Истината за всичко.